Zdravíte dnešky, než s tím máme novou video. O, co se ještě, či máte nějakou věděli, takový tu prostu mrazíte jiskáte taky sforzlíte. Zabrvete za tuva. Ještě vyjednu, že jsem po jednu gulému srdče. Kdo tuva. Než jsme to mačičky tedy. Muy suave, muy cuito, maraz. Pero voy a tomar el bim. ¿Qué está noche? Prosto. Con maraz. Voy a tocar la vina aquí. Esto tú. Es la opción de que trae druid. Esta novena caixa. Nesse que me deu por ducha. Resumi. Gotinês. Suja. Vina, tá? Estou com a minha lubinha. Что-то другого, да? Я положу. Возьму. Опа. Чухте один лук. Ну, чушу, ставь. То, это окей. То, изгуби. Ну, вам все изгуби на этот час. Durine cu pugheșdăm și după nu se culeba e că tu cu prahă nu s-o tine ieșiure toriat mică tu se smeșă pus cu ceainus foarte dostă examinava tu că să vină. A todos se oferece uno. Vou dar para vocês. Olha, eu sou sem manítico. Nego. Senga. Nessa gelinha, não estivesse no pai o geleno. Neto. Opa. Geleza de borda. И то хубаво железо от борда. Кефи ме как изглежда. Това желе, което просто мраза. И не искам да подуша или отвора най-малко. Ужас. Опа! Видяхте ли защо го мраза? Не само заради това. Лека като вода. Айде! Вау! Вижда. Такова, което просто ужасно. Не се колебая. Това беше. О, готово е го. Готино е. О, излиза. Вот. Това е просто откаче. Значи. Иди. Хоп. Вече го няма. Вау. Превърна го на обратно. Изглежда странно. Добре. Трябва да бръкна вътре. От бъркането вече ми е странно.
sorvete. Oh, what the... What? Izvarigu. Mačkamgu. Tu tu vas tam dosta странно вниз. Просто е доста яко и готино. Това е желе. Но това лигавото. И гледа, че лига го пада. What? Получи се доста интересно. Лигаво с това. Това какво е лигаво? Да. Това тук останалото ме кефи. Какъв голям слайм. Учи. Че как се разтяга? Ни изобщо. Не се разтяга. Това тук е просто вода, която е ужасна. Не я искам да се заминава водата и това беше желето, което не се роди. Доста яко. И поне се отървах от маймовете, които не харесвах. Значи казвам, адски ми харесва, само че това твърдо малко, право доста, лигавичко, си е, но ми харесва, ето го и самото желе. Много ме кефи. Колко е голямо. Мирише отвратително. Не знам защото мисля, че ще мирише хубаво. Казвам, че това е готин желе. Това тук воднисто, твърдо, не знам какво. Откачено. Не го искам да го виждам. Е, това беше днешното клипче за слайм. Ако наистина имате желета, които просто не са смотани и гадни, направете това, за да имате голям як слайм.